Здравейте всички, които гледат това видео, аз съм Стилян Иванов. Днес като с мен е този бич, а именно Дани. Да. А, аз снимам Златин. Да, коста е хора. Не го познавам от малко, да? И да, днес ще правим Water X. Кой бе, Дани? Не, тебе. Да. Познавам. Познават ме. И двамата не са влизали в моят канал. Даже аз преди една-две седмици им казах, че съм ютубър. Добре, хайде, Water X Challenge, трябва да изпием шишето. И ако който спре първи, ще губи. Да. Ще измислим какво ще правим. Да. Аз мисля, че който спечели... Чакай, чакайте. Аз мисля, че който спечели, трябва той, който е спечелил, да поиска от загубилия нещо. Искате ли да е така? Не. Да, да направим нещо. Не. Добре, готов. 3, 2, 1. Надали ми ще дума по-малко. Да, бе, да. На Макса. Гледайте, гледайте. Гледайте какво става, гледайте. Дани почва да го боли корема, както виждате. Стили ще успее за сигурност. Аз съм и за двамата, и двамата са ми приятели. Аз съм за Стили. Може да минаваш. Кой ще победи? Не го изтървах. Оставай, и че го сложиш, и че го сложиш на пауза. Минахме следващото и че го сложим на пауза. Това е първа на битка. Ти ли спечели? Той ще пие цялото шише. Ще тя Дани Ало има още много. Дани не пие, сигурен съм. Да, не пие. Ма това не е ли честно, той не пие. Да, дайте се сели спечели. Победих! Ай, сега трябва да поискаш нещо от него. Не съм! Не съм пил. Да, пил всъщност. Ари, ба! Той трябва за доказателство! Да пускам... Ето, празно шише! Дани, покажи си на камерата шишето! Няко съм, да. Тогава салата. Ари, сега ти... Ари, сега ти трябва да поискаш нещо от него. Дай, дай ти дам един ясилев. Не. Ела към мене да кажем нещо. Значи. О, не, заболяваме с грима! Да, не, запиши си ушите, ще кажа само на хората. Какво ще кажа на тебе? Значи, ще... Прави хубаво и ти го чувай! Значи, Дани, да минеш от през този храст и когато почти си минал ето тук някъде. Да, чуваш ли ма, Дани? Да, и да кажеш, аз съм чудовището от Лохнерския храст! Блак, блака, блука, блак! Не бе! Ела да ти покажа къде да почне. О, не, забравя хрема! Fucking shit, mate! Oh my god, guys! Ела! Минавай през храста! Нема! Минавай през храста! Ела, снимай! Снимам! И кога да стигнеш? Аз съм! Ай, спри се ли гаш, го направи! Директно през храста минавай, бе! О, ма га! Fucking shit! Ари, минавай! Ари, бе, минавай! Минавай! Дани, але, ба! Спри се ли гаш, минавай през храста! Хора, чайте! Чайте, хора, ще се върнем след малко. Го. Добре, хора, върнахме се. Да, сега Дани ще го направи. Минавай! Това правя! Ари, кажа го сега. Аз съм чудовиш! Ня храст! Бла, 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 бла. Това ще бъде всичко точки. Надявам се да хареса. Ако е така, моля ви. Моля ви! Видите Дани, напредашете го. Ако ще ви е харесал, моля ви, ако... дайте лайк, не абонирайте се за мен. Оставете по един. И ще се видим. Чао!